По времето на Френската революция, осъдените на смърт благородници забождали на ревера си цвете, когато ги водили към ешафода, за да изразят протеста си срещу своеволията на революционерите. Точно 100 години по-късно, при създаването на Втория интернационал в Париж, представители на 20 държави избрали същото цвете за свой символ. Така червеният карамфил станал отличителния знак за много работнически движения по цял свят. Вероятно, това е и причината, защо до преди 28 години на всички манифестации у нас, особено на 24 май, маршируващите деца размахваха карамфили, същите цветя се подаряваха и масово за 8 март и за първия учебен ден през септември. Предприемайки първите си плахи стъпки в света на кулинарията, все още си мислих, че подправката и цветето, носещи еднакво име, имат нещо общо. Разбира се, това не е вярно, но това го разбрах доста по-късно. И понеже в предаването не си говорим за цветя, освен ако не се ядливи, днес ще стане дума за подправката. Сицигиум ароматикум е вечно зелено дърво от семейство миртови. На височина достига между 10 и 20 метра, има големи овални листа и пурпурни цветове в многобройни групи в съцветия по върховете на клоните. Цветните пъпки първоначално са със светъл цвят, но постепенно стават зелени, след което се развиват до ярко червени и тогава са готови за бране. Точно тези пъпки се използват като подправка. Беритбата им започва, когато те достигнат дължина от сантиметър и сантиметър и половина. Тогава те се състоят от дълга чашка, завършваща с 4 разперени чашелищчета и 4 неотворени венчелищчета, образуващи малко топче в средата. Родината на карамфиловото дърво са Молукските острови, наричани през средновековието не напразно островите на подправките. Така нареченото индийско орехче също е оттам. През 16 век са завладени от португалците, които държат монопола с търговията на ценните подправки. 150 години по-късно обаче идват холандците, в чието владение островите остават до Втората световна война, преди да станат част от днешна Индонезия. Карамфилът е бил една от основните експортни стоки. В Европа е бил известен още от античността, но само като част от индийската кухня, описана от търговци и пътешественици. След идването на европейците на Молукските острови започва разпространението на дървото и по съседните острови от Малайския архипелаг, а по-късно и в други владения на колонизаторите. Така стига и до Мадагаскар и други африкански страни. Ако сте обърнали внимание, цената на карамфила, продаван на пъпки, е доста по-висока в сравнение с други подправки. Това се дължи на факта, че перитбата се извършва изцяло на ръка в точно определен момент. След това пъпките се сушат на слънце и се опаковат цели или стрити на прах. Другият фактор, определящ цената, е съдържанието на етеричните масла, които придават характерните вкус и аромат. Евгенолът, който присъства в най-голямо количество, има упойващо действо, познато още от древни времена. Затова и в миналото дъвченето на карамфилени пъпки е облегчавало зъбобол, а днес маслото се използва в редица медикаменти в стоматологията. В допълнение към евгенола, в карамфила имаме изобилие от калий, натрий, фосфор, желязо, манган, фибри, йод, както и витамини К и С, изключително ценните омега-3 киселини, калций и магнезий. Испански учени са сравнили съдържанието на етерични масла в 4 от най-често използваните средиземноморски подправки – риган, росмарин, мащерка и салвия и карамфила и са установили, че в последния има най-много полифеноли. Тези антиоксиданти могат да предотвратят развитието на ракови клетки, помагат и при настинка, грип и кашлица, както и при храносмилателни проблеми. За повечето от нас обаче най-важното приложение на една подправка си остава в кухнята. Карамфилът се използва масово в азианската кулинария, например в маринати за риби и пилешко, както и като съставна част на всяко едно къри. У нас го слагаме най-често в сосове, супи, стрит на прах в сладкиши, както и разбира се в греяното вино. Сладкият му вкус и топлия аромат го правят идеална добавка и за дивечови ястия. Опитайте и вие, няма да съжалявате.